постепенна, непрекъсната игра, която да бъде добра, която да бъде на ниво. Сигурно ще престрадаме. Сигурно ще има мач като във Варна, който ще викаме, имаме такива мачове. Сигурно ще има и други мачове, където няма, както във Видин. Няма да играем добре. Това няма никакво значение. Това са млади момчета, за сега ефтини. Аз искам те да са много скъпи на още на сезона, пак да не говорим за края на годината. Така че всичките тия, дето съскат и мъскат, сега спокойно, има тук 3-4 оръжейни магазина, да отидат по една пушка и да се гръмнат. Изстрел и 3-2 за Янтра. Все пак Янтра ще достигне до трите точки. След това невероятно изпълнение на Петър Казаков. Елиминира Димитър Шейтанов. Даниел Младенов 2-0 за Янтра Габрово в 52-та минута. Велислав Вуцов е щастлив. Даниел Младенов е щастлив, а най-щастливи са феновете на Янтра. Una muy buena lección. Но днеска имахме добри положения. Confirmamos, para mí, a pesar de las dos derrotas últimas, para mí el camino que vamos es el correcto. Път е вярен. Наши сме загубили 2 мача, но път е достатъчно добър. Y para competir hay que tener la cabeza siempre fría. Но за първенството трябва да имаме студена глава. Ни вкарихме, но трябваше да имаме студена, да сме по-концентрирани. Y en cambio en la segunda parte, a pesar del 3-0, hemos mantenido la calma, hemos movido el balón. Но второто по време бяхме повече концентрирани, имахме повече топката. Y el objetivo es aprender. И това е пътя. Да виждат скрити сили и тем подобни неща. Тук, както ги има на телевизията, има ги заснемани. Полицията може много лесно да ги установи кои са. Публично, както казва, затвора 2 години, глоба. Следващия матч. Пепе Рудки. Обаче, колкото пъти казваме, плащаме десетки хиляди левове на полицията, те си седат отвънка, пушат си цигари и гледат вътре сеира. И като ги зашамарат, почват да реват: "Олеле, майко!" Защо? Защото след това отиват някакви адвокати и казват: "Ама той е бил болен и шияс се имал и водна жаба и те като са го ударили, му се влошило състоянието ми. Чих, търсиш ти там, бе, Аланково, да правиш простотиите." Като той уби 2 момичета, той не си спомнял кой карал колата. Хасан Чинчери карал колата. Личната престъпност и накара да има ред в тази държава, той ще бъде премиер до живот. Това трябва да се знае. Без значение как се казва. Извинявайте.